Или как се казвате? Казвам се Елена Тодорова Китова. Разкажете ми, защо дойдохте в болница Токуда? Ами лежах в градската болница. 3 дни на четвъртия ме изписаха, бех с болки, корема, кръста, всичко и долу ниското ми болеше. И те ми казаха, какво да те правиме, трябва да ти спишеме. И ме изписаха и на другия ден, след един ден, пак наново почнаха болките. Силни болки, които вече не търпех. И мъжа ми, не знам откъде е взел, обаче за Токуда такова телефона. И се обади надолу. Той ме прегледа и казва, вие сте за операция, госпожо. Обаче мен беше страх и ми предложи да ме остави още в петък. И аз викам, нека си отидем да си взема дрехи тогава. И обаче очаквах да ми минат тия 2 дни, но не ми мина. И вече в понеделник решихме и дойдехме за операция. Операцията стана? Операцията стана по безкръвен път. Да. Докато лекарите ми казваха, ти си пълна едра жена, не може да стане на теб. Трябва да стане чрез операция, чрез резане. Да. И така. Доволна съм. Да, а сега има ли болки? Сега, вече днеска нямам болки. Можете ли да ходите добре? Колко до туалетната? Да, обслужвам се до туалетната, тук и стаята се разхожда. Да, днеска сме втори ден след операция, още на първия ден станахте. Да. Станахте да си ходите до туалетната. Вечерта. Да. Да ни покажете как ставате, как ходите. Вече мога да ходя изправена. Вчера ходех по-свит. Да. Така, супер. Добре, да дойдете към нас. Така. Да ни покажете на коремчето раничките. Ето ги. Много благодаря.